dziwo ta duka. Ja z tym jest. Beka, z tym jest. Ale te leksy dalej. Nie ma rękawiczki. A ja. Nie ma rękawiczki. Я съм лич. Я да правим един клип, малко се целуват и това майро тичат. 300 лева. 300 лева на час са работи. Мене нещо не аз мразам, а слиш. Пари зумчета, това е, знаеш как се снимаш 16 лева. Аз толкова ще. Ловиш ли? Да. Не взял ли знак, чакай да се печи малко. Не, така. Това не, нагоре не го лови. Шазлонга. Обаче мога така го фана. Леко ще пръскаш по камерата, бе, галфон. Пръскаш по камерата. Айде, рипай, рипай. Тя с функция пипал на екрана, това пипаш. С пипани. Рипай, рипай, викам, рипай. Рипай. Рипай.